Здравейте всички, аз съм Даро и искам само да ви кажа набързо какво става с Villagecraft поредицата, като както виждате няма клипчета на нея. Просто искам да ви кажа, вече не съм в Villagecraft. Историята е малко дълга, така че ще я спестия. Но просто целата работа беше, че преселих си компютъра, нали, поснах хамачи, нямах хамачи да влезна, писах на Гого налично два пъти в обща дискусия на Villagecraft, писах няколко пъти на Гого да ми даде хамачи на някой друг, просто никой не ми отговори, една вечер се прибирам, гледам, изгубен съм от дискусията и просто вече не играя в Villagecraft и това иска да ви кажа, защото има хора, които ме питат защо снимя само Feed the Beast сега, няма Villagecraft, ами ето, вече разбрахте, не съм в Villagecraft и ще ви е мога да ви е в някакъв друг сервер да влезна, но за сега остана само с Feed the Beast и така. Това е всичко, чао!